Добро утро с посветил нас в 9 сутринта. Първи работен ден на Народното събрание за тази седмица. Върху какво се очаква да работят днес народните представители? Това ще ни каже сега Николай Минков. Добро утро. Добро утро. Най-големата въпросителна днес е дали премиерът в оставка Бойко Борисов ще дойде в Народното събрание, след като в края на миналата седмица депутатите го задължиха да се яви в пленарната зала, да защити плана за възстановяване и устойчивост. Знаете, че по него България очаква 12 милиарда лева от Брюксел, но има условия. Планът трябва да бъде внесен до края на април. Както стана ясно вчера, премиера в оставка и лидер на ГЕРБ представи проекто кабинета на ГЕРБ в болница, където той претърпя операция, така че вероятността да се появи в Народното събрание е минимална. Другата въпросителна е дали още днес излъченият и номиниран от ГЕРБ за премиер Даниел Митов ще започне консултации с парламентарните сили в търсене на подкрепа. Екипът на Посвета у нас събра първи реакции. До момента можем да кажем, че и от Демократична България, и от Има такъв народ, и от Изправи се мутри вън, няма да подкрепят проекто кабинета на ГЕРБ. Още няколко интересни точки в днешния дневен ред. Изслушване на финансовия министър в оставка Кирил Ананиев за разчетите в бюджет 2021 година. До момента какво е похарчено и какви са разчетите за харчове до края на годината, както и каква е наличността в държавният резерв. Има и точка, която е за утре, дали ще има великденска ваканция или дали депутатите ще работят на този светъл християнски празник. Не на последно място и не на последно място по важност е изборното законодателство, което влиза тази седмица с много предложения от различните политически сили. Това е, колеги, накратко. Екипите на Българската национална телевизия и камерите на БНТ остават в пленарната зала и в кулоарите ще следят всичко по-интересно за вас през целия ден. Благодаря ти, Николай Минков, с анонсите от Народното събрание. Разговорът за планът за възстановяване и устойчивост е само на база про и контра, но никой не говори за него по същество. Това каза Жечо Станков, предложен за министър на икономиката от коалицията ГЕРБ-СДС. В плана, който е представен в парламента, ясно са разписани стъпките и средствата за оздравяване на държавата. Той отрече да има спешни промени в енергийните дружества, в което имаше обвинение от страна на лидера на БСП Корнелия Нинова. Всичко е в следствие на процедура, обясни Станков. За сега той отрече да са получили отказ за подкрепа за номинирания кабинет. Господин Митов е натоварен с задачата да проведе преговори с другите политически сили. На база на тези преговори ще бъде взето съответното политическо решение, как ще подходим в зависимост от подкрепата, която получим. В полза на гражданите предложихме кабинета, който, ако получи подкрепа на сега или по-късно при следващи избори, ще успеем да осъществим всичко, което сме обещали на гражданите, преди всичко да работим в тях на полза на бизнеса и, пак казвам, на регионите. Стабилно е състоянието на 3-годишното момченце, което беше докарано по спешност в Пирогов след трагичния случай във Враца. Детето е оперирано и за сега няма опасност за живота му. Това потвърдиха от спешната болница за БНТ. При тежкия криминален случай вчера откриха мъртва жена в дома и заедно с 3-годишното и дете, което беше тежко ранено. Мъртвата жена е на 31 години и от Словакия. Тя е намерена от мъжа, с когото живее в момента, и двете и деца от предишния и брак. По-рано през деня жената е подала сигнал до МВР Враца за скандал. Продължава разследването по случая. За сега няма информация за задържани. Една от версиите, по която се работи, е за убийство. Привърженици на руския опозиционен лидер Алексей Навални призоваха за протест тази вечер в Москва в негова подкрепа. Властите на руската столица не разрешиха демонстрацията. Те предупредиха, че всеки, който се опита да наруши забраната, ще бъде подведен под отговорност. Санкционирани ще бъдат и лицата, които призовават за демонстрации през социалните медии. Привържениците на Навални настояват той да бъде прегледан в затвора от посочен от него лекар. Опозиционният лидер обяви гладна стачка преди 3 седмици. Състоянието му вече е критично. Дипломатическият спор между Прага и Москва продължава. Руският посланник е привикан днес на разговори в чешкото външно министерство. Чехия вече експулсира 18 руски дипломати за предполагаеми връзки с взрива в склада за муниции през 2014. В отговор Москва изгони 20 чешки дипломати. Чехия призова партньорите от Европейския съюз и НАТО в знак на солидарност да експулсират руски дипломати.
Връщаме се у нас. Нова акция за скорост на пътна полиция. Проверките са на полицейската операция Рутпол, която се провежда и на територията на целия Европейски съюз. Днес се очаква проверките да са най-засилени и да продължат 24 часа. Над 400 000 са нарушенията за превишена скорост на пътя от началото на годината. Акцията започна още в понеделник и ще продължи до неделя. Единствено колегите с технически средства ще следят само за скоростните режими. Това не означава, че обаче тези колеги, които нямат, не разполагат с технически средства за контрол на скоростта, няма да следят за останалите нарушения. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.